Аз се притеснявам. Здравейте хора, аз съм Миро, днес ще ходим да се видим с Павел Колев и Цака, неофициално, ама ще ходим да ги разсмеем, ще се опитаме поне и след това ще ходим на някъде други, ще го видим. Майко! Няма спирачки! Мерцедес-Бенз няма спирачки! И какво ще сложим? Добре. Да, аз не знам никой. Тогава ще отиде? Не помня. Да си поговорим, как си? Добре. Фен си на баса? Да. Ако беше бразилик, щеше да се казва Мастурбиньо. Здравейте! Знаете ли кой е Пол Уокър? Да. Нали знаете, че той се ударил в дърво и е изгорял? Знаете ли кой е имал жабката му? Сухи пасти яде сега или гориш? Може да кажа гата. В един самолет има 100 тухли. Една пада колко става? Добре. Имаш слон. Трябва да го вкараш в хладилник с 3 стъпки. Как ще го вкараш? Разказах ми го. Така хора, всичко свърши. Само ето отпред спечели, защото нали аз се притеснявам. И кумата. Нещо за Бога, нещо за Бога. Дай да кажа нещо за Бога. Старо кар... Не, няма, не, чакай. Ай, паркалчо си по-добре. Няма проблеми. Чавките веро коркоро. Който знае, брат. Който знае. Чао, брат. Чао, пичо. И да не влизате вътре на ти. Няма. Добре. То това кога е било проблем? Чао, шампионе. Айде. Онлайн през телефоните. Не. Фатима за Бога. Така. Само че имаме към бичка. Утре. Така хора, направихме си една снимка, вече сме на НДК. Само че имаме... На НДК сме, а? Да, виж така, само че имаме към НДК. Какво ще правим? Мога да отидем да играем билярд, ще капнем и след това ще разкажем въпроса. Много хора. Кой най-много ще направи хора? Тежък минус 2320. Дръж. Дръж, бе. Аре, брат, виждаме се. Портмонето ми е! Стой, бе, стой! И да видим колко ще направи. Най-силният оператора. Сега ще направя най-малко. Оле, чупих си ръката само. Аз съм ужас да ударим. И аз съм ужас да ударим. Излагация хора. Пак повече от Марин. Още боксер. Фанете си футболист, те държи по 90 минути. Що ме изоставихте, бе? Абонирайте се за канала. Да. Марине, я да ти видим телефона, брат. Стига, бе, стига.
Коварски филми. Я, дай. Дай, бе. Аре, бе. Какво стана, брат? А? Гачето изневели. Лошо. Здравейте хора, аз съм Ан История. Не, бе, бат. В София сме. След всичко, което се случи. Видяхме с кумбата. Мукни, бе. Видяхме с кумбата. Кицака. Кой беше още? Перси. Играта. Бяхме на НДК. Мари се щупи телефона. По-скоро му го щупиха. Какво още? Сега че имаме се видим с Стойчо и Боре. Много неща станаха днес. Ама, какво да се прави? Без нерви, без стрес, Марина. Какво правиш? Кажи 3 думи за спорта. Без реклами. Няма да може. Ходи с мен там, не. Няма може. Как хвана, я? Само така? Но брат, Защо се подпираш? Добре, кажи кого. Да те бута. Тук е за нали за Бога? ей Твитър! Митко, кътвай, брат! Добре ми. Аз определям правилата. Деца, тихо в залата. Топле-сирена стики с гей. Ей, добре, бе, не знаеш текста. Не знае текста, ама знае английски. Какво пише сега, мала? Да, боле. Ама ти нещо тариката си. Царичета чупи. Царичета чупи. Милицейска време. Леле, брат! Страх ме фана, че се нагъм. Това е нашия брат. Зад града. Ще се разсипеш, това бе. Предлагаме хубави мебели, столове, чини, всичко, брат. Снимай. Не снимай, не е позволено. Няма да умираш, спокойно. Ама таранк! How can I be homophobic? Which is gay. Задно, Марине. Ти чайте пурил. Стига бе, Стойчо бе. Стига бе. Виж хората те гледат бе. Така е, Стойчо. Не те не Миро, я не седа. Някой да ми го обидне какъв. Не. Я се трябва да памет. Ще ми се чупи капачката. Довиждане! Чао! Айде! Целувки! Абонирайте се!